И какво става, хора? Съм Александър и вие отново тук сме. Днес ще играем казино и днес ще се опитаме да ловим скатераната си игричка, която е колена игричка. Вчера я видях, че е излезнала, даже мисля, че днес сутринта. Обедно видео. Значи малко информация за вечерното видео, ще играем Майнкрафт. Там, така че да, след малко ще го вдигнем бета 7500, така че това е което мога кажа. Добре, free spins. Колко free spins мога да взема? 10 free. Добре, имаме 10 free spins, това е много добре. Скатера и го не знам кой е. Мисля, че аз го ударих вече. Така че малко на коледната игричка и после ще видим какво му има. Мисля, че тия кукиите е форсанта. Това е скатера, мисля, че. Не знам, не знам. Може и чувалчетата да са. Може. Ще видим. Добре. Значи това са 40 линии. Играме. Колекционери. Така, още малко и пускаме на. На 7000, аз поне съм клиент 7500 стинки. И да. Хора, ударихме 40 лева. Въобще, между другото, не мислих да снимам. Ама, е така си казах, ай ще снимаме. Така че, да. Какво става тук? Така, добре. Мисля, хубаво в някоя друга игра да разгледаме. Да ще фриткаме тая. Какво става тук? Така, добре. Вие мили квадратчета, може да лайкнете това видео и се абонирате. Ако и вие играете тази игра, може да ми донейтнете там. Казвам се YouTube казино, YouTube долна черта казино. Е, да, е така изглеждам, така че добре. Играем някаква игра, която е предоставена от клубовете, така че нека винко. Тръгнах и с 7 лева бет. И 50 стинки. Тук не знам какво ще става, така че мисля да го намаля на едни. Охо, ударихме 24 лева. На едни 5 лева да го намаля. Добре. Окей. Ясля. Въртиме, значи тази игра според мен е малко по-така, нали, знаете. Така че ще я въртиме и ще видим какво ще стане. И здравейте! Играем фермерската игричка в момента. Поне аз така си я наричам, нали вие мога да си я наричате както си искате. Добре. Нека винкова статка. Добре, имаме ни 5 лева въртиме тук. Специално вчера нямаше видео на Майнкрафт, за което сори, ама днеска вечерното видео Майнкрафт ще бъде. Знаете, вечерните видеа мисля, че са малко по-дълги. Мисля, че. Защото тези обедните са малко така, нали знаете. По принцип това видео ще да е малко по-дълго, ако не го снимах 12:40. Защото имам работа. Само това мога да кажа. Така, добре. Сега чакаме нещо да стане тук, защото. Иначе ще го вдигнем сега на 7:05. Да видим. Какво ще става? Добре, добре. Няма нищо, няма нищо. Така, въртиме тук, въртиме. И няма го. Вчера на Good Sky, мисля, че беше хванахме скатъра, го измъчихме. Защото там го мъчих два пъти и даже повече и го измъчих на третия, четвъртия път вече, нали, айде, тръгна, как се вика. Така че, хора, въртим на Феникса с 10. Добре, Коста, аз не знам. Така, добре, добре. Сам, нека видим Коста, така, лъца, бро. Най-хвам го и този. Така. Да взема някакви феникси, да. Мисля, че тук скатера е феникса, не знам. Така мисля. Кажете вие.
Ако го играете и знаете, нещо става, хора. Трябва да избирам ли? Грант! Вие още един грант ми трябва до... Мини джекпот, брат, сериозно ли? 126 000. 128. Да, дарихме. Охо, добре. Сега, нека видим какво става тук. Върти на 10 кабет. Сега ще го сложим на 7.5. Да не е толкова висок, че става лошо. Добре, чакаме тук. Видим какво става. Ара бе. Дай нещо. Охо, станахме левел 10. Добре. Само той ли е? Нямаше ли една? Така, мисля, че трябваше да има една игра. А не, или тя беше за 11, не знам. Охо, добре, имаме някакво ново, което аз го отворих между другото след вечерното видео вчера. Което мога да го наричаме мини стрим, защото са дълги видеята вечерните. Охо. Добре, нека си отиваме в слотовете. Good Sky, мисля да пробвам да... Сериозен съм. Аз мога да го играя и второто. Чакайте. Добре, аз ще го играя второто, пък ще видим. Въртим на 25 с автоспин и директно от първата вратка взигмени 25 000. Така че тук виждаме скатера, сме го ловили вече. Но пак искам да пробваме да го ловим втори път скатера. Тук, защото той е труден. Вече сме го взели, ама е труден. Как се вика? Pet of Kent. Добре, това е много добре. Са, ника... Охо, скатър, че мога да ловим още едно, ама няма. Няма. Добре. Пишете в коментарите на какво друго да ловим скатъра, защото... Дъж съмре. Иначе тук поне да се раздава. Така. Хора, викаме да пробваме котките, да видим какво става, защото... Да, я видим какво става с тия котчици. Вече сме ги играли, не знам кое има скатъра. Ама, мисля, че скатъра им, абе не знам коя скатъра, бе. Пишете в коментарите, наистина тия хора, които са задобрели, да пишат в коментарите кое е скатъра тук, защото на тия игри, които съм казал, защото ми е интересно да ги събираме. Добре! Ще има видео на Майнкрафт, пак казвам, където графиката, нали, да, ще бъде блякана. Са, на Майнкрафт видеото ли ще оцеляваме или Bed Wars, никой не знае. Или нещо друго. Аз имам едно видео, което не съм качил между другото, което е за да рисуваме някакви неща. В смисъл, не ги сиваме да ги правим, ми казват ни нещо и ние го правим. Такова видео имам записано преди няколко седмици, ама не съм го качил. Ще видя, ако съм се запазил, ще го кача за видеото до вечера. Не знам. Та ще видим. Добре, въртиме тук и не знам какво става. Значи, нещо ударихме, да видим какво е, не знам. Падат яки печалби, така казано. Добре. Печалби, ще трябва да го спирам това видео, защото все пак трябва да се оправям, защото имам работа. И плюс това, вие трябва да го гледате за обяд. Защото сега, ако го направите колко си минути, да. Честно казвам, ще го обработвам, вие ще го получите бая късничко, така че... Лайк и субскрайб и ще се видим в довечерното видео, което ще е на Майнкрафт. Пак ще кажа, че ще избирам на кое. И левел ъпнахме. Добре. И взехме нова игричка, така че... Да.
Така, хора, ще разцъкаме набързо новата игричка, да видим каква е тя. Тук виждаме скатъра, който е очевиден кой е той. Няколко вратки тук имаме и спирам клипа, защото аз трябва да го обработвам. Нали, трябва да му слагам и интро. Така че, да, това е което мога да кажа. Въй, това съм много добра, е 1473 лева. Добре. И квадратчета, мисля да спирам видеото тук, защото все пак трябва да го гледате някога. Да не го гледате наистина вечерта, да няма две вечерни видеа. Така че дайте лайк, не забравяйте и се абонирайте. И бай-бай.